Скъпи слушатели на Радио Аве Мария! През днешния втори ден ще размишляваме върху болката на свети Йосиф, когато Исус се е раждал в голяма бедност, и неговата радост, когато ангелите благовестили раждането на детето. Да чуем Словото. А в ония дни излезе заповед от Кесария Августа да се запише цялата вселена. И всички отиваха да се записват, всеки в своя град. И тъй отиде и Йосиф от Галилея, от града Назарет, в Юдея, в Давидовия град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше непразна. И когато бяха там, навършиха се дните и да роди. И роди първородния си син, пови го и го положи в ясли, защото нямаше място за тях в гостилницата. А и на същото място имаше овчари, които живееха в полето и пазиха нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана пред тях, и Господната слава ги осия, и те се оплашиха много. Но ангелът им рече: не бойте се, защото ето, благовестя ви голяма радост, която ще бъде за всички люде. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът. Ще намерите младенец, повит и лежащ в ясли. И внезапно заедно с ангела се намери множество небесно воинство, което хвалеше Бога, казвайки: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Щом ангелите се отидоха от тях на небето, овчарите си рекоха един на друг: нека отидем тогава в Витлеем и нека видим това, що е станало, което Господ ни изяви. И дойдоха бързо и намериха Мария и Йосифа и младенецът лежащ в яслите. И като видяха, разказаха какво им беше известено за това детенце. И всички, като чуха, се зачудиха за това, което овчарите им казаха. А Мария спазваше всички тези думи и размишляваше за тях в сърцето си. И овчарите се върнаха, славещи и хвалещи Бога за всичко, що бяха чули и видели, според както им беше казано. Отивайки в Витлеем за преброяването на хората, както наредила властта, Йосиф изпълнява спрямо детето много важно задължение – да запише в регистрите на империята името Исус, син на Йосиф и Мария от Назарет. Това записване показвало по явен начин, че Исус принадлежи на човешката раса, че Бог се записва в историята на човечеството, че е човек сред човеците, жител на този свят, но също и спасител за този свят. Бог се записва в историята на човечеството. Йосиф заедно с Мария през Витлеемската нощ е привилегирован свидетел на идването на бял свят на Божия син. Йосиф е бил непосредствен свидетел на това раждане, което се е състояло в унижаващи за човека условия, което можем да наречем предвещаване на онази доброволна саможертва, която Христос приема заради греховете на всички ни на кръста. Едновременно Йосиф е бил свидетел
и на пастирското поклонение на онези, които дошли на мястото, където се е родил Исус, когато ангелът им занесъл радостната новина. После е бил свидетел и на поклонението на тримата мъдреци. Можем да си помислим как един баща преживява раждането на детето в такива унизителни условия и как е страдала неговата съпруга. Но виждаме в личността на Йосиф пример как да преминаваме през тези болки, защото радостта после е много по-голяма. Йосиф произхождал от рода на Давид, но точно този факт става причина да тръгне за Витлеем, Давидовия град, заедно със своята бременна съпруга, за да се запише с нея в своя роден град, понеже това изисквала заповедта на императора. Свети Лука, както чухме от Евангелието, подчертава по специален начин произхода на Йосиф, че е от Давидово коляно и трябва да отиде до града, от който произхожда цар Давид. Йосиф е трябвало да изпълни ролята, поверена от Божието провидение, веднъж приемайки Мария за своя съпруга и заедно с нея детето, което тя носи в утробата си, въпреки че не е негов роден баща. По време на миналото размишление говорихме за справедливостта на Йосиф, която му позволила да преодолее болката, дори да я превърне в радост. Днес виждаме, че той също преодолява бедността и мизерията, в която е трябвало да се роди Божият син, отново превръщайки тази болка в радост. Йосиф, потомък на Давид. Месията е трябвало да се роди от рода Давидов. Йосиф по таинствен начин става усиновител на Божия син. Всички мислят, че Исус е негов естествен син. Бог се е погрижил да смекчи страданието на справедливия мъж и да го изпълни с радост. Йосиф е за нас пример да приемем нашето призвание в точния момент и на точното място, независимо от нашето материално състояние, в което се намираме. Бедността не е повод за отхвърляне на призванието. В случая и примера на свети Йосиф, дори и това трудно положение, Бог е в състояние да превърне в щастие и радост. Нека не се страхуваме от всекидневните трудности и живота в недоимък, а да молим Йосиф и Мария да споделят с нас своя опит в тези моменти на изпитание. Бог на тези, които приемат Неговото призвание, прави така, че още тук на земята, сред изпитанията, трудностите и мизерията, да изпитват радост и да бъдат щастливи, да чувстват Божията близост, подкрепа и благодат, така както свети Йосиф, който, бидейки изплашен и отчаян, се изпълва с радост и щастие, откривайки Божията намеса и реализирането на Божия план в неговия живот. Нека и ние да бъдем внимателни спрямо всички Божии пратеници, чрез които стига до нас благата вест. Дори и тези, за които най-малко бихме очаквали, че могат да бъдат такива, имайки в предвид овчарите от евангелския текст, които са били представители на по-малко вярващата част от обществото, заемайки по-скоро място в неговите покрайнини. Бог не престава да ни говори и прави това по необикновен начин, по примера на Йосиф, да бъдем чувствителни на тази тема. А ни очаква радост и щастие по време на страх и несигурност, бедност и скръб. Великият патриарх свети Йосиф е избран да изпълни задълженията на баща на самото въплатено слово.
Неговото страдание било огромно, когато видял Исус, раждащ се в голяма бедност. Тази болка обаче се превърнала в голяма радост при звука на ангелския хор и чрез блясъка на осветената нощ. Нека чрез неговото страдание и радост Йосиф да ни спроси благодатта след земния наш път, да можем да чуем ангелските хорове и да се радваме на небесната слава. Амин.